Здравейте и добре дошли в шоуто на Финес и съдовия хирург. Днес без съдовия хирург, защото е на обучение и без моя глас. Днес на гости ни е доктор Здравко Стойчев. Здравей! Здрасти! Много ти благодаря, че се съгласи да дойдеш при нас, тъй като смятам, че ти си един млад специалист, който е силно ангажиран, също така и в социалните мрежи, да обяснява на хората различни проблеми, да отмята различни, ако щеш, криви вярвания и така нататък. Така че много се радвам, че имаш възможността да ни гостуваш днес в твоя доста така натоварен график, колкото разбера. Ами аз благодаря за поканата. За мен е много важно да достигам под някаква форма до хората, до това те да научават неща, които ще им полезни. Това е основната идея в моите видеа, да достигам до хората, които всъщност... Има хора, които много ги е страх, никога не са препарвали до зъболекарски кабинет. И аз всъщност, те са моя целева група, аз целя да достигам до тях под някаква форма с съвети, с неща, които да ги накарам те да се доверят така от видеята на първо време и след това да си станат мои вече потенциални физически пациенти. И като цяло много хора в България, това, което аз наблюдавам е, че много малко хора всъщност използват правилно четка, паста, неща, които всъщност са елементарни на пръв поглед, но за мен е важно тези неща да се изчистят, хората да са по-информирани и да достигат до тази информация, която всъщност не е достъпна за всеки. И за мен е важно с тези съвети те да поддържат по-добре зъбите си, защото по-голяма част от проблемите, които настъпват, като кариеси, счупени зъби, болки, възпаления, всъщност се дължат на това, че те не използват правилно четката и пастата и други навици, които те са вредни за тях. Определено, пък и другото, което е, понеже аз те следя в Инстаграм и доста често ти гледам видеята, че ти обясняваш и неща, които човек просто в ежедневието си няма да седне да се замисли как точно му вреди на зъбите, защото всички знаем, че цигарите, нали, може да ни навредят, по-скоро да ни пожълтят зъбите, никой не мисли за по-сериозните последствия от цигарите. Също така и от червеното вино и от кафето може да получи този ефект. Но ти имаш едно много силно видео в Инстаграм, едно от така много силните ти видеа, което говореше за вейпове и за айкоси, което е нещо така сравнително ново в нашето ежедневие, сравнително ново като концепция изцяло в България. Да, така е. И ти споделяш своя опит там. Какви са ти наблюденията всъщност при хората, които ползват такъв тип? Ами, напоследък така имам доста пациенти, които всъщност идват при мен с сходни оплаквания и аз разбирам, че те са свързани с това, че те пушат айкос. Повечето пациенти имат изтръпнали венци и зъби и то се дължи на димът, който всъщност нагрява се тютюна и самия дим, който е с никотиново съдържание. И вътре в него всъщност настъпва изгаряне по самите венци, блокира се притока на кръв и кислород към венците и по този начин всъщност настъпва това изтръпване, защото венците не са добре кръвоснабдени с кръв и кислород. И вследствие на това настъпват и доста проблеми, като натрупване на зъбен камък, пресушаване на устата, слюнката също се потиска и сухотата в устата пък е проблем към други заболявания сериозни. И като цяло нещата са свързани. Едно от първите неща, които ми казват е това, че имат изтръпнали зъби, отцветяване, жълти зъби и даже някои пациенти имат и болки от студено, от натиск, което пак свързвам с пушенето. То това всъщност се получава, предполагам и от обикновените цигари, но тъй като ако се дига по-висока температура, сходни са всъщност симптоматиките, като от цигарите нещата настъпват на малко по-късен етап, докато от айкоса настъпват по-бързо нещата. Да, като рискова група, може би пушенето на нормални цигари е по-сериозно като увреждане, но айкосът не е за пренебрегване, според мен. А виждаш ли някакви чисто дентални проблеми също от вейповете, тъй като те също са много нашумели. Те не дигат температура, както айкоса, но предполагам, че пак имат някакво влияние. Ами пак има изгаряния по самите венци и език, но по-скоро там аз наблюдавам повече кариеси при пациентите, защото самата течност е подсладена при някои вейпове, която не е с толкова сериозно никотиново съдържание и всъщност там повече се развиват кариеси според мен заради подслаждането на самата течност. А ти каза, че много хора, така да кажем, се страхуват или изпитват некомфорт да отидат в лекарския кабинет, когато този лекар е зъболекар. Да. Това според теб свързано ли е? Тъй като хората обикновено отлагат доста често във времето ходенето си на зъболекар и наистина, когато отидат е малко по-болезнено, защото проблемът е по-сериозен. Да, голяма част от проблемите, всъщност, които възникват, като по-голямо натрупване на зъбен камък, като
зъби, които всъщност вече са на прага на това дали да се извадят или не, се дължат на това, че пациента не е ходил редовно на профилактични прегледи. Това е една от моите основни акценти, които нали, аз целя в своите видеа, за да накарам хората редовно да ходят на зъболекар, като това е много трудно, защото много хора не си го слагат като нещо важно. И всъщност една от причините да не ходят е страх, другата е, че те си мислят, че зъбите са им добре, никога не са ги боляли зъби, но всъщност безсимптомните зъби са най-опасните, защото те са бомба с закъснител и никога не знаеш кога всъщност може да се счупи един зъб и винаги в кабинета те идват в предсвършен факт вече, когато стане някакво сериозно възпаление, отток и редица други така сериозни заболявания, свързани с зъбите. Добре, ти спомена неправилното използване на четка за зъби и като цяло всякакъв вид инструменти, които служат в днешно време за почистване на зъбите. Ние с зъболекар Богдан Кръстев, който беше при нас, обсъждахме няколко различни варианти с водни четки, с четка с водна струя, обсъждали сме конци и така нататък. Ти лично за теб, от твоята практика, кое смяташ, че нещо ти виждаш, че работи при твоите пациенти най-добре? Принципно първо най-правилно е техниката, в смисъл въртеливи движения с лек натиск и ръчните четки са добри и ултразвуковите. Аз лично препоръчвам ултразвуковите, защото те вършат и неща, които всъщност ръчната четка не може да ги свърши, като много по-добре полират, много по-добре премахват оцветявания, които са трудни за премахване с нормалната четка. Под ултразвукови имаш предвид тези, които са тези електронните четки? Електронните, само че има други, които са с ултразвуковите са на друг принцип. Те с различни трептения работят, като тези трептения всъщност завихрят водата и пукат с едни молекули, които всъщност успяват да почистят много по-добър под венеца плаката, която ръчната четка не винаги успява ефективно да почисти. И именно там се задържа и зъбен камък, след това се натрупва. И затова ултразвуковите като цяло са по-добри, така като резултати от пациенти, нали? Защото много по-лесно се използват като техника. Самата четка върши движенията вместо теб. И завихрането на водата основно много добре активира като цяло нещата в устната кухина, които се случват като възстановителни процеси. Тоест, първата стъпка към, както се казва, здрави зъби, хубави зъби и добър дъх е доброто почистване. Да, оттам се започва, смисъл от нулата. Това е първото нещо, което човек прави сутрин и вечер. Минимум 2 минути, аз това съветвам пациентите. Може и повече, но не по-малко, защото има си един протокол, който трябва да се спазва, защото има различни квадранти, 4 квадранта са, горе вляво, вдясно, долу вляво, вдясно и трябва да се разделят по групи всички зъби, за да се мине при всички зъби отвътре и отвън. Минимум 2 минути така отнема като времетраене. И също ако са правилни самите движения, което рядко се случва хората да го правят до втората минута, защото им писва просто и като знаят, че трябва да го правят сутрин и вечер. И всъщност ултразвуковата четка много добре им действа, като това, че не го мислят толкова мисловно. И затова аз добавям и други средства, които да използват, за да допълнят, ако да речем с четката не са доста ефективни като навици. Ако добавят зъбен душ, да речем това нещо, което много малко хора всъщност знаят и използват. Конците за зъби между всяко хранене, между зъбни четки също така има, които са по-скоро за хора с бреките са много ефективни. И водата за уста също. И тези неща, които всъщност те не са толкова много, но ако ги използват сутрин и вечер и между основните хранения, всъщност голяма част от нещата, които се случват като плака, оцветяване, зъбен камък, ще намалят поне до наполовина. И това ще намали твоята работа, в крайна сметка. Да, всъщност да. И до някъде ще улесни всъщност, защото ще идват пациенти с много по-леки усложнения по зъбите. Едно от последните ти клипчета, което видях, сега не знам дали е било последно пускано, ставаше въпрос за домашното избелване, където ти съветваше много така обстойно младите хора под 18 годишна възраст да не се опитват да си избелват вкъщи зъбите сами с различни средства. Може да обясниш малко по-подробно какво си наблюдавал при това и защо не е добре точно пък при тинейджерите? При тинейджерите всъщност емайлът някъде след като пробие за постоянен зъб, да речем кътник отзад, задните зъби, които са,
някъде около, след като пробият, до 2-3 години има развитие самия емайл, който всъщност видимо не се забелязва. И при тях след 14-та година при всички тинейджери вече всички зъби са пробили и горе-долу около 2-3 години трябва да минат след като са пробили последните зъби около 14-та година. Това са седмите зъби най-отзад. След като пробият, емайла трябва да бъде завършен и затова не е хубаво в този период да се третират зъбите с различни избелващи агенти, като има на пазара различни системи за избелване, които много хора препарват, като лентички, даже и активен въглен. Има и други системи за домашно избелване, които пациентите сами си поръчват по интернет, даже с шини, които не знам как им пасват. И всъщност това нещо трябва да се избягва, защото може трайно да му вреди зъба да е с незавършено развитие и в последствие самия емайл става един бял като тебеширен. Повърхностният слой всъщност не е напълно завършен, защото гелът, който е в избелващата система, той е киселина и всъщност той уврежда емайла допълнително. И затова аз казвам на моите пациенти, тъй като много тинейджери, така около 16-17 годишни ме питат, искам да си избеля зъбите. И аз им казвам, избелването в кабинет и домашното избелване с висока концентрация изобщо не е препоръчително. След 18 годишна възраст е най-добрият вариант като цяло. Те предполагам чисто естетическа гледна точка, особено в такава сензитивна възраст, искат да изглеждат добре. Да. Но проблемът там, че когато емайла се наруши, всъщност се получава чувствителност на зъбите много голяма. Чувствителност, изтръпване, да. Самите зъби стават чувствителни, когато се пие кисело, студено. Но това става в последствие, след като вече навършат 18-19. Ако в предишния период, когато зъбите още са били в развитие, те са ги третирали не както трябва. С енергийни напитки също, енергийните напитки също могат да увредят емайла. Това от урина ли е в тях или от захарта? От захарта, от киселината, която е в тях, защото те заедно с колата и с газираните напитки имат доста киселина в тях, която всъщност е опасна за зъбите. То нали имаше някакви такива клипчета едно време, слагаш някакво нещо, което е ръждясало в кола и то маха ръждата. Болтове се отварят и също имаш стар гайчен ключ, който стои просто някъде в гаража, искаш да го възстановиш, оставаш го в една бутилка кола за една-две вечери и след това го щъркаш и той е подцинкован, се носе за да от завода. Да. Майка ми едно време е пушвала вкъщи, това сме пушвали, кухненския канал с Кока-кола. Нямаш някакви... Аз мисля, че едно време Кока-колата беше мултифункционална, лекуваше гърло на децата. Много неща. Колата се използва за много неща, но всъщност при нас в нашата професия също има положителни неща от нея. Ако да речем пациент изпадне в състояние, в което му падне кръвното, не се чувства добре от страх, или пък от повече упойка. И в такъв случай гледаме да имаме кола в кабинетите си, в ходилниците. Колата наистина върши хубави неща, защото тя повишава и кръвното налягане и ако пациента е в някакво такова състояние сериозно, може да препадне, колата всъщност успява. Кола от някакъв сок или нещо сладко, примерно шоколад. И винаги още докато сме учили в университета са ни казвали, че това е много важно да го има в кабинета. Нещо като на второ място след спешния шкаф, защото случва се много, на мен ми се случва много пъти в кабинета пациент да има нужда от такова нещо. Да, предполагам, че самото притеснение. За такива неща моментни, да, но аз това казвам в моите клипове да не се прекалява с всичките тези неща, които аз забранявам, защото много хора, така се настроиха негативно, че им забранявам всичко, но всъщност аз не мога да им забраня, аз просто им казвам какви са последиците и ако наистина това нещо е прекомерно, защото много хора прекаляват, имам доста познати, които пият по 2 литра на ден кола и това доста така изсушава като цяло устата отвътре и сухотата доста така последствия има и зъбите като цяло. Имам доста пациенти с шиечни кариеси, които... Какви кариеси? Шиечни, които са в близост до венците. Там е най-чувствителната зона, защото емайлът е най-тънък като дебелина. И именно там, ако зъбите са в развитие и те избелват или пък третират с енергийни напитки или кола, много по-лесно стават кариеси и черни такива точици, които всъщност като пият нещо студено, веднага там първо реагира зъба с болка. Разбирам. То реално ти няма как да им забраниш, не си им родител. Да. По-скоро ти казваш неща, които хората може да не знаят. Защото много често,
когато се прави реклама на даден продукт, се забравя да се кажат страничните ефекти Именно, от него. да. И това е вашата работа като лечители, като лекари, да обясните на хората какво може да се случи. И разбира се, в крайна сметка, всеки сам си решава дали иска да поеме този риск и доколко. Именно, да. Относно цигарите и енергийните напитки, това наистина беше много интересно, защото забелязвам сега, че така, те са си деца все още, малки деца на 12-13 години, изключително много консумират енергийни напитки, което въобще няма да навлизаме в темата какво прави на нервната им система. Но ти казваш, че това и за зъбите е супер пагубно. И за зъбите, да, то за организма там да не говорим, там е доста по-сериозно като влияние, но за зъбите, да, кариеси, чувствителност, отцветявания и даже настъпва така нареченото състояние ерозия, т.е. повърхностният слой на емайла се олющва и самия емайл става доста податлив и чувствителен. Даже много хора усещат зъбите си изтръпнали и се чудят защо е така. И това е едното е от захапката, ако примерно много стискат прекомерно. Това е, нали, много често срещано заболяване в днешно време, скърцането с зъби, а другото е от третирането с енергийни напитки, коли, и то в прекомерни количества, защото повечето хора, които ги пият, те пият в огромни количества. Как си го обясняваш това? Може би това, че първо, ако съдим по някой възрастен човек, той е претоварен с работа, кафетата вече не му действат и прибягва до енергийни напитки, те му действат добре, защото той не се е наспал, претоварил се с работа или като цяло има някакъв стрес, който, нали, той не може да се пребори с него, натоварен е психически и физически и прибягва до енергийни напитки. Има други пък, които са хора, които се занимават сериозно с фитнес и с нали, физическа активност. Те също прибягват, правим впечатление, че много хора, аз тъй като ходя на фитнес през свободното си време, и влизат в фитнес с тинейджери с Monster, Hell, не знам, мога ли да... Можеш, да, защото ние нямаме. И влизат с Monster, с Hell, с различни енергийни напитки, даже те, нали, се продават в фитнесите и те си ги взимат. И докато тренират, това е за мен много стрес за сърцето като цяло, защото те се натоварват с тежести в фитнес, а в същото време пият и енергийни напитки. Едно от нещата, които със сигурност мисля, че трябва да се регулира заедно с цигарите, алкохола, с енергийните напитки, тъй като деца могат да пият по 4-5 енергийни напитки всяко междучасие. Това го правят супер често, защото при тях ефектът е малко по-различен. То, нали, по-бързо минава при тях, защото са деца и те пият по много, обаче то кофеина, таурина, смисъл стреса върху нервната система, както ти каза, е брутален. Да. Аз имам личен пример с брат ми, той също е медицинско лице, той е лекар, но когато беше тинейджър, той пиеше по много енергийни напитки и аз наживо наблюдавах какво се случва с неговите зъби. Постоянно бяха чувствителни, постоянно имаше кариеси в шийките. Аз му ги излекувам. След известно време пак почват на други места се появяват и в един момент просто му спрях енергийните. Беше му доста трудно, но просто му обясних какви са последствията, защото и на него вече му беше писнало да идва в кабинета и всъщност той ги спря и в момента те доста намаляха тези неща. Аз точно това щях да кажа, че той е малко чика на нег ситуацията, защото когато човек е изморен, прибягва до енергийни напитки, които пък всъщност го карат да не се наспи добре през нощта. Да, и следващия ден също, пак е същата игра, нали. И тук работата е, нали, че човек просто трябва да издържи с някаква воля 1-2 седмици да не знае къде му е главата, без кафе и енергийни напитки. И после нещата започват да се нормализират. Да. Но наистина тези 2 седмици ще бъдат много кофти. Аз много често... Те са абстинентни, те вече са привързани към тези неща и много е трудно. И с кафетата е така. Да, кафето е още по-зле, защото пък нали, не се говори... Да, говори се, че има някакво влияние върху нейната система, но по-така заклеймяват, нали, енергийните напитки. Но кафето е също изключително пристрастяващо и поражда много голям главобол, ако човек не си вземе дозата. Да. И затова много хора казват, аз не мога да откажа кафето, защото няма да съм продуктивен, което е истина. 2-3 седмици наистина няма да знаеш къде си, но в последствие има доста по-така хубав ефект. Аз съм стигал същото състояние с кафето. Преди пиех доста кафета и ако пропусна едно кафе и усещам, че организма си го иска и съм се борил доста. Абсолютно. И в един момент успях, смисъл. Намерих си алтернативни начини и стана. Ние така имахме много интересна дискусия с един от нашите гости, който е ендокринолог и той каза, че може човек да си позволява кафе, ако съвсем не иска да го отказва от живота си като удоволствие, но задължително трябва да бъде поне 1 час след като се е събудил. Да, това и аз го знам, че е важно
за организма като цяло, защото самия организъм се подготвя, нали, след като човек се събуди и не е хубаво веднага да се дига, нали, с кофеина, да си набавя кофеин още от първата минута след като се събуди. Е хубаво да е първия час поне, след като човек се разсъни. За да може да си даде естественото време на събуждането. Добре, всъщност ти забелязваш ли някакви други грешки в грижата за зъбите? Тоест има хора, които, да кажем, са съвестни, искат да се грижат добре за зъбите си, но правят някакви грешки, които не знаят. Да речем, след определена храна веднага си ги мият, или пък преди определена храна, което по някакъв начин действа. Има хора, които всъщност прекаляват с миенето и ако не ги мият правилно тези зъби, има хора, които могат да си навредят на зъбите с грешна техника. Имам така доста пациенти, които всъщност не само са им изтрити шийките на зъбите до венците, но и самите венци са в рани и са изтрити. И това се случва от много силно търкане, така хоризонтални движения правят и самата четка е така и те всъщност не им прави впечатление, че е така и си продължават с нея да боравят. И всъщност това е така един склад за доста бактерии, защото когато една четка е така разперена, тя не е ефективна, задържат се доста неща вътре в нея, хранителни остатъци. И аз затова на много пациенти казвам, на всеки 3 месеца е хубаво да се сменя четката, но ако е в такъв вид разрошена, тогава на момента трябва да се смени дори да е след 1 месец, защото това значи, че те не използват правилно движенията и отново могат да имат повече плака и повече кариеси, въпреки че използват четката дори 3 или 4 пъти в деня. Беше ми попаднал някакъв друг рил, това съвсем от тотално различен канал, с различна концепция, но някой беше направил твърдението, че когато има пациенти с блокирана по някакъв начин носна преграда, които дишат през устата, са с по-висок риск от развитие на кариес. Да. Това така ли е или някакъв мит? Принципно, като дишаш през устата, всъщност устата ти се пресушава и това всъщност, тъй като в устата има бактерии, които са полезни и вредни и има и такива, които живеят в кислородна и в некислородна среда и всъщност когато човек диша, нали, повече, смисъл самата уста някакси като се пресушава и дава поле за изява на бактерии, които всъщност могат да развият различни гъбични заболявания по езика, по бузите, афти. И всъщност, когато самите зъби са сухи, не са добре увлажнени от слюнката, тъй като устата е пресъхнала вече от самото дишане. И тогава отново започват да се развиват процеси, като кариеси, потъмняване на зъбите също, защото pH-то също е много важно, защото когато човек спи и диша през устата, в нормални стойности е около 7,1-2. Под 7 вече е киселинно, когато спи човек, pH-то пада в киселинни стойности, под 7. И когато стигне критичните 5,5, под тях вече се развиват кариеси. И когато човек диша през устата, всъщност още повече пресъхва устата и това киселинно pH, което всъщност е налично сутрин, като се будят, ако не си измият и зъбите или пък припарят до това да пият кафе, което е киселинно също, още повече бутат pH-то и нещата просто са навързани като цяло. И затова е хубаво човек, ако не му се мият зъбите, поне една дъвка да сдъвче, която малко или много ще повиши pH-то и нали, малко ще се нормализират стойностите. Защото много хора не го осъзнават и някои си казват сутрин няма да си мия зъбите или пък вечер няма да си ги мия. А всъщност и в двата случая е важно да се мият, защото вечерта, когато човек спи, всъщност се развиват доста сериозни неща и ако сутрин човек не ги измие, те продължават тези неща да работят и се развиват вече възпалителни заболявания. При мен лично сутрин е доста критично, защото аз не мога да усетя вкуса на нищо друго, ако не си измия зъбите. Тоест, нали, това е първото нещо, което се започва, за да мога, нали, да ми светне така малко пред очите, да се казва. Иначе не стават нещата. Но относно хъркането, нали, смисъл това, понеже се получава, когато човек хърка, нали, си има запушен нос по някакъв начин. Наистина е много интересно, т.е. може да си докарате проблеми с зъбите. Да. Така че тези неща имат значение. И другото, което ти ми направи, нали, така много интересно впечатление, което каза, е за кафето, че то също е киселинно. Да. И това е причина всъщност не само просто да ти отцветява зъбите, ами да те предразполага към това също беше
един от клиповете, които всъщност доста хейт събраха, защото всеки всъщност няма човек, който да не обича кафе да пие. Аз също обичам да пия, но всъщност кафето рано или късно довежда до неща, които всъщност хората искат да не им се получават, да не ги виждат, но всъщност ги виждат. И те са козметични, нали, на пръв поглед стават, първо са козметични, после вече стават и по-сериозни. И повечето хора искат бели зъби, но всъщност няма как с кафе да станат бели зъби, защото те си ги избелват, обаче самото избелване, нали, има хубав ефект в началото, но ако прекаляват с избелването, защото при нас им казвам, не пийте кафе след като си избелите зъбите, те казват добре, издържат няколко дена, после почват да пият пак кафе и след няколко месеца, ама зъбите вече не са ми бели. Да, ама мисля, ти като ги избелиш още втори, трети, четвърти път в рамките на една година, те ще си останат чувствителни. Mm-hmm. И нито ще имаш бели зъби, нито... В смисъл, ти ще си пиеш кафе, но зъбите ти остават трайно жълти. Тук има един въпрос. Това с избелването на зъбите по принцип също е много странно и мисля, че е повече маркетинг, докарано може би от по-запад. Но доколкото знам, зъбите натурално си малко жълти, смисъл няма нищо лошо в това, си малко жълти зъбите. Да, при всеки човек е различно. Има зъби, които в естествен вид са по-жълти, но хората не ги забелязват. И много хора искат бял зъб като дъска, но всъщност този зъб не изглежда естествено. Те гледат по реклами, нали, много бели зъби, искат такива, но всъщност в естествен вид е добре майло да си е... Мисля, ако човек е между жълти и бели зъби, е добре да не си ги избелва. Ако са много жълти зъби и си ги избели, също не е хубаво, защото след време той се връща този цвят. Те няма как да го премахнат напълно. И затова избелването е временно решение. Аз на много хора им казвам, нали, ако искаш сега за една година да имаш бели зъби, окей, но за постоянно няма как. Рано или късно си увреждаше майва с избелването, защото избелващата система има много силна концентрация и като цяло това се отразява на емайла след време. Аз мисля, че ти си много прав, като казваш за влиянието от Запада, нали, то даже го наричат холивудска усмивка. Нали? Да. Тази точно бялата, като перли, съби усмивка, нали, естествено и равна и така нататък. Добре, смяташ ли за кривите зъби, че са проблем? Защото при кривите зъби ми ще се събира доста повече храна, която трудно е достъпна от четката да се почисти. Това е една от причините, защото много хора ме питат защо натрупвам зъбен камък. И една от причините е именно струпаните зъби, когато са така струпани като ветрило, особено отпред. Mm-hmm. И това допринася да има места, където те не могат дори с конец да влезнат между зъбите. И именно там, където е венеца между зъбите, се складира, образува се един триъгълник с храна, която ако не е почиста, тя почва да мирише, получава се и лош дъх, започва да гни, след това тя се преобразува в зъбен камък и именно, нали, тези дори лошата захапка, нали, неправилните зъби, подредени зъби, могат в последствие да доведат и до това да имат чувствителни зъби, защото когато зъбите всъщност са криви, ако имат мъдреци, които са много настрани към бузата, растящи, това отдръпва венеца към съседния зъб и той става чувствителен, защото самия корен е оголен, отдръпнете венеца. И когато пие студено, именно там, нали, се задържа и храна и от студената вода се провокира реакция. И като цяло най-добре в ранна възраст да се изправят зъбите с ортодонтско лечение, защото натрупването на зъбния камък, случвало се пациенти на всеки 2 месеца да си почистват зъбния камък и те се чудят защо го почистват толкова често, това е заради захапката просто. Те не успяват да почистват с конец, аз почиствам зъбния камък и след няколко месеца пак идват и, нали, по-малко е, но няма как просто напълно. Това е един от вредните рискови фактори за натрупване. Аз съм редовен на 6 месеца за зъбен камък, защото има много слюнко отделен. Това е друго нещо. Това е друго, да. Също ако слюнката е с много минерален състав, високо минерален, тъй като този зъбния камък представлява плака, която от различни микроелементи, които са с алкално състояние, които са. И те всъщност преобразуват плаката в камък, в твърда минерална структура, която няма как да я почисти нормално пациент и затова и тя допълнително уврежда зъбите отвътре, ако не се почисти на време. Аз затова казвам на повечето пациенти на всеки 6 месеца да почистват. Даже на някои хора казвам 3 пъти в годината, защото ако им кажа 2 пъти, ще дойдат 1 път. Да. И затова им казвам 3 пъти. Добре, ти спомена, че
натрупването на храна може да доведе до лош дъх. Изключвайки всички други неща, които може да консумираме, например като цигари, които могат да ни докарат лош дъх. Има ли други причини, освен натрупването на храна, която почва да гние, за появата на лош дъх, които са свързани чисто в денталната сфера? Нали? Тук не говорим за разни киселини от стомаха или нещо. Ами едното от нещата е неизползването на конец. Нали? Както казах, там между зъбите се задържа храна и тя започва да гние, защото те не са използвали конец. И най-малкото, което може да случи е лошия дъх. Има неща, които са много по-сериозни, като зъб, който всъщност има огромна дупка, която пациента не знае и тази дупка вече стига до нерв, там започват сериозни болки и така. И даже и се случва и зъб да се счупи без пациента да знае откъде се е случило това нещо. И това са едни от причините да се счупи зъб. А иначе за лошия дъх, това е най-вече ако има пациенти, които не пият достатъчно вода, защото дехидратацията, нали, обезводняването, ако има хора, които грам не пият вода, други пък пият сутрин и вечер по-малко. И всъщност, когато човек не се хидратира добре, намалява и количеството на слюнката. И тя е една от причините да има лош дъх човек, защото слюнката всъщност неутрализира, тя върши доста важна работа в устата. И тя предпазва от кариес и има вътре в нея елементи, които са доста така важни за организма. И дори човек, когато гладува, има хора, които, нали, сега е много модерно фастинга, хора, които гладуват и всъщност те отделят пък повече слюнка, защото, нали, самия стомах, нали, стомах се подготвя за това, че трябва човек да се нахрани, отделя повече киселина, но всъщност човека не се храни и тази слюнка е в по-голямо количество. Това също може да навреди и могат да натрупат повече зъбен камък, ако слюнката е с по-високо съдържание на алкали. Това е много интересно, понеже аз така доста често се случва в епизоди да споделям мой опит с фастинг, точно културата и така нататък. Аз доста съм го промотирал, но ето сега ти кажеш, че това може да предизвика някакви... Това може да се компенсира с повече вода. Ако има хора, които фастват, добре е да пият повече вода, поне по 2-3 литра минимум, за да може да компенсира, защото водата всъщност тя ще нормализира и pH-то в устата и слюнка и когато е влажна средата, всъщност микроорганизмите не могат толкова добре да се развиват. И зъбния камък и лошия дъх също. Има ли значение според тебе какъв е типа на водата, тъй като сега тук в Повив е доста с варовики. Аз пия обикновено минерална, но гледам да ги сменям. Изворна, минерална и така нататък. Има ли значение, ако човек си харесва, да речем, само един определен вид вода и пие само нея? Хубаво е да се редуват. Аз лично редувам изворна с минерална. От време на време също пия и такава с филтър, която нали, с почти няма елементи в нея, но хубаво е така през месец примерно да се редуват. И като цяло има много хора, които пият бутилирана вода, изпиват водата, после си сипват пак пият. Не е хубаво, защото от самата пластмаса се отделят елементи, които са токсични като цяло и са вредни за организма. То по принцип имаше едно такова изследване. Си спомням, преди още повече от 10 години за първи път чух някой да спира да пие от пластмасова бутилка. И това беше супер прецедент за мен, защото аз не съм познавала друг човек, който, както ти кажеш, нали, изпиваме си водата, сипваме си от чешмата, нали, в същата бутилка и това се държи с месеци. И тогава той почне да обяснява именно за вредния ефект от пластмасата и колко всъщност си тровиш водата. Да. И от тогава започвам да виждам, нали, хора, които вече носят стъклени шишета, използват тях и така нататък. Но ти кажеш, че има явно ефекти върху зъбите, не е просто цялостно. Да, със сигурно, да. Всички елементи, които са токсични и се разлагат, особено пък по-бързо, ако се разлагат в устата, дават отражение. Затова и когато има хора, които всъщност много обичат фастфуд и такива бързи храни, които нали, бързо да ги заситят, но всъщност тези храни бързо се разграждат в устата и отделно пък и доста полепват по зъбите, защото са такъв тип храни. И това бързо разграждане също допринася нали, за всичките неща, които се случват. Лошия дъх също. Много зависи диетата. Аз много хора им казвам, че диетата е много важна. Не е само нали, водата, дали си мият зъбите, ами какво се хранят. Има хора, които много бързо храносмилат, които нали, не използват също и вода. И отделно, ако имат и проблеми с стомаха от самото храносмилане, ако някой ензим им липсва, това също дава отражение на лошия дъх. Не винаги е свързано само с
устата и също така има хора, които имат някакви заболявания, лекарства, които са довели отново до суха уста и не само нали, дишането през устата, ами лекарства, които всъщност така правят, че всъщност блокират слюнчените жлези да продуцират повече слюнка и отново нали, се стига до същия проблем с сухата уста и лошия дъх. Но те са доста свързани. Ако нали, човек не пие вода, има и лош дъх, най-вероятно. Защото ние тук доста често говорим за широката публика, но има ли някакви индивидуални ситуации, като определени заболявания, например, които могат да повлияят на устата и на зъбите и трябва този човек, който има такъв определен тип симптоми или заболяване, по-често да се грижи по-добре и да ходи по-често на специалист, отколкото хора, които го нямат. Ами има хора с диабет, които всъщност диабета също е свързан доста с зъбите. То е така доста коварно заболяване, което много трудно се лекува. И то е нали, заболяването на 21 век. И като цяло тези хора трябва да са с много стрикна хигиена, защото стопяването на коста това е нещо, което в смисъл много трудно може да се преборим ние зъболекарите с него вече доста години. А то какво точно се случва при диабет? В смисъл за зъбите имам предвид. Ами за зъбите много по-бързо се разрушават, много по-бързо се стопява коста около тях и те започват да се разклащат и в също така доста заболяване по езика, по бузите. Като цяло, тъй като бариерите в самата уста са нарушени всичките, които могат да предпазят зъбите. Слюнката е едното, защото слюнката е в по-ниско количество. Захарта също, защото при диабета нали, захарта е също фактор за самата уста. И всичките тези неща, като цяло, ако и пациента не спазва и стрикна диета от самия ендокринолог, това отново може да даде отражение по зъбите и това стопяване на коста всъщност да е сериозен проблем след време. И за съжаление, както наистина и ти се изрази, това е болестта на 21 век. И то не е само заради огромното количество захар, което консумираме в храните и което вече се добавя, ами заради постоянното хранене с храна, която изключително много дига инсулина. Много е важно храната да е просто да мине през термична обработка, човек сам да си е... В това се убедих с годините, защото не знаеш какво има в опакованата храна и тези неща могат да ти дадат отражение по организма, не само по зъбите. И затова е хубаво. Ти без да знаеш може да развиеш диабет от захарта, която е навсякъде в храните. Имаше едно много яко стъди скоро, дето в един подкаст слушах за него, как точно един такъв здравен, който занимава с здравето, с диабет, мисля, че изследва диабет, по-сериозно, здравето, общо здраве на хората в Америка, беше казал, че в най-бедните семейства в Америка здравето на хората, общо здраве на семейството е много по-добро от общо здраве на middle и high клас хората, защото бедните семейства си готвят храната в къщи, въпреки че ползват кофти продукти, готвейки си в къщи, им докарва много по-добро здраве. Не знам, беше казал някакви колосални проценти, но не мога да ги възпроизведа, но става просто, че беше много по-добро това да си готвиш в къщи, дори да си с кофти продукти да се позволиш, отколкото да ядеш постоянно в ресторанти и в така навън. Проблема на ресторантите също така е, че те се опитват да изпъкнат като някаква уникалност нали, с менюто си и много често започват да комбинират различни сосове, които вътре има всякакви захари и какво ли още не. И отцветители, неща, които всъщност се увреждат доста. Така. Действат като киселена атака също зъбите. Без да знаят хората. Дето казваш ти, нали, че не знаем какво има в пакетираните храни. Онзи ден сме в магазина и преглеждаме да видим някакви такива пасти без захар, дали има нещо, което може да си вземем за консумация. И въпреки, че гласът от въдното има химия като специалност, четем някакви неща и двамата се пулим. Какво значат тези работи? Разбираш ли, то не са гуми, не са емулгатори, не са ета. Да не говорим, че има неща, които всъщност не ги пишат и не се знае. Защото закон не ги изисква, да. Понеже сега закон е стана малко по-стриктен, да има хранително съдържание, но има някои неща, които ако са под 0, и не знам какъв процент, може да не се слагат. Обаче това не значи, че ги няма. Да, абсолютно. Иначе като алтернатива, доста често хората разнасят един такъв мит, че след хранене, ако нямаш с какво да си почистиш зъбите, имаш възможност добре да седеш на ябълка. Това е истина ли?
Принципно да, защото твърдите плодове и зеленчуци почистват добре зъбите. Даже някои имат избелващ ефект, нали, слаб, макар и слаб. Защото има налепи от зъбите след храна, които трудно се махат. Мисъл, ако останат, после много трудно ще се махнат с четката. Трябва много по-сериозно да минават след, да речем, вечерта, ако са яли първо на обяд и не са си измили зъбите или не са си служили дъвка в устата. Затова е хубаво, нали, някакъв твърд плод, който да почисти много по-добре. Тоест това ябълките... Ябълката, да. Добре е като цяло. Но аз това на много хора го казвам. И с ябълките, така и с цитрусите, след като консумират такива плодове, не е хубаво да си измиват зъбите с механично четкане с четката, защото тези цитрусите, в частност, те са, нали, пак имат киселина в тях. Нали, те са като локално pH са добре за организма, за устата, обаче когато прекалят с цитрусите, като започнат да си мият зъбите, всъщност самия емайл почва да скърца, зъбите им скърцат и когато минават с четката, започват вече да травмират емайла и в един момент може да остане пак чувствителност. Mm-hmm. И затова много хора им казвам, ако вечер, да речем, или през деня пият някакъв фреш от портокал от лимон, да не си мият зъбите след това или да използват нещо, дори и зъбен душ, защото това допълнително натоварва. Поне след половин час, да изчакат половин час. Защото това е киселина и тя е по зъбите. Дори колата, когато пиете кола, тя по същия начин. Зъбите, аз принципно като съм пил преди кола, зъбите ми скърцат постоянно и това е от киселината. Да. И от захарта, и от киселината. И когато примерно в този момент почнеш да си миеш зъбите и самия емайл вече е подготвен и ти като натискаш и си става. В смисъл, от първи път няма да стане, но в един момент ще стане някакъв кариес или чувствителност. Тоест, това, че ни скърцат зъбите, не е хубаво, не значи, че са ни много чисти. Да. Нали? И трябва да се внимава с това. То също, между другото, и при кожата. Mm-hmm. Нали, казвам го от чисто женска гледна точка, когато използваш продукти, които силно почистват. По някой път водят до това кожата ти директно да скърца, наистина. Да, то си е травмиращо. Което е супер дехидратиране на кожата и не е окей. Трябва да има алтернатива. Да, абсолютно. Затова с повече вода. Ако аз принципно не обичам да пия чист концентрат, първо изтиска лимон, аз си го разреждам с топла вода и първо сутрин така започвам. Нали, пия си и кафе, но и така ми започва с топла вода, с лимон, джинджифил и доста така ме тонизира, алкализират и изобщо не ми вреди на зъбите като цяло. То дори по принцип ние съветваме хората, ако могат да избягват честите консумации на фрешове, да ги избягват, тъй като изтисканите плодове, които няма вътре фибрите в тях, т.е. нали, само сока се взима, без да се вземат фибрите, това е изключително много спайква инсулина. Много повече, отколкото ако ти изядеш този плод с фибрите. Т.е. примерно мандарина дали ще се изтиска или ще се изяде с отгоре тези беличките, които хората обичат да ги махат. Нали, но то не е хубаво да ги махат. Има огромно значение за това със сигурност, колко ще се дигне кръвната захар. Има огромно значение това нещо. Да, и фрешовете, нали, отново пак маркетинга се промотират като много полезни, защото са плодове и така нататък, но всъщност действително са просто една захар. Плодова захар. Да, от фруктозата, където е вътре, то пак си е захар. Но тя без самия плод е също толкова кофти, колкото бялата захар. Може би малко по-малко, разбира се. Да. Но също толкова кофти за човек. Ти когато издеш един фреш, се носи изпил една кола. Кола не, но в смисъл, просто гълташ едно купче захар, две купчета захар. Няма фибри, няма нищо. Имаше едно много интересно такова. Сега даже не знам къде, аз не знам защо не се споделя по-често. Различни продукти и до тях бялата захар, колко купчета е. Да, и беше много интересно. Всъщност ти да видиш, че в един фреш наистина имаш купчета от бяла. Все едно сравняват на някакъв купчета от бяла захар. Това ще е хубаво в много продукти, така да го... Мисля, като четеш описанието, страни да има колко захар има като купчета. Да, точно защото това няма да е добре от маркетингова гледна точка. Значи аз изпаднах в потрес. Взимам си кисело мляко за вкъщи и точно се хваля как не съм яла примерно от месец захар, никаква, не знам си какво си. И той само гледа, си видя ли киселото мляко колко има и аз. Киселото мляко има захар. И поглеждаме 5, 6, 10 грама захар в кисело мляко. Просто е неизбежно навсякъде. Ако човек се замисли, нали, и започне да си смята колко захар набавя на ден. Дори има хора, които всъщност грам не ядат захар, но всъщност те си я набавят без да знаят с. Да, то се набавят всякъде. Буквално.
Да. Това е, че много хора използват различни такива химии, за да направят много вкусно нещо, но всъщност то не е добре за организма. Да, и затова и в ресторантите много е вкусно, но всъщност не знаеш какво сте сложили в кухнята, как са го... Нали, пак през термична обработка е минато, но не се знае тези сосове, които са сложени. Абсолютно. Аз имам една така теория, че колкото ти е по-вкусно, ама значи много нещо не е вкусно, нещо не е окей, да. Нещо трябва да се замислиш какво има вътре. Това, разбира се, беше преди нали, някакво такова изчистване на съзнанието и организма, защото ние с Стоян тук сме си говорили интересни теми, като да речем червата като втори мозък и сигналите, които ти изпращат. Тоест, колкото повече ядеш на храна... Да, те са цяла система. Да. Там червата. И пробиотиците са също много важни. А за хората, които имат киселинен рефлукс, мисля, че така се нарича, какво е влиянието върху зъбите? Пак ли е киселеността и всичко? Ами отново, да, даже и те бременните нямат киселинен рефлукс, просто при тях има по-сериозни позиви за повръщане. И затова е хубаво, аз съветвам някои, нали, когато повръщат, примерно, защото в устата става много киселено вътре пехато и не е хубаво отново да се минава с четка или с нещо твърдо да се дъвче в този половин час, да речем. И затова е хубаво да неутрализира това нещо с лъжичка сода с вода, изпиват я и неутрализират тази кисела среда, защото тези киселини, които са в устата, също той с хората с киселинен рефлукс, трябва да има някакъв отдушник, за да може тази кисела среда да се неутрализира. И това е просто с някакъв соден апарат, дори и някаква сода, с която да се изплакнат устата. Нали? Не е нужно да я пият. Слагат си в топла вода, една чайна лъжичка и изплакват и изплюват. Само, че по-продължително, за да е по-ефективно спрямо пехато. А какво мислиш, между другото, и за водата, не за водата за уста, да, ли така тези водите за усти? Листерини, разни, всякакви такива вода за уста. Те окей ли са окей в широкия план на нещата? Защото нали, човек много често прибягва до тях, за да си освежи устата или след зъби използва. Ами аз лично не ги харесвам, защото в тях има много алкохолно съдържание. Има и такива, които са без, нали, но алкохола като цяло много пресушава устата и не е окей за зъбите, защото това е все едно спир да изпиеш спир, да си изплакнеш устата. То наистина ще ти неутрализира вредните бактерии, но всъщност ти унищожаваш и полезните. Отделно и това отново води до пресушаване на устата. Аз лично препоръчвам води за уста с етерични масла, които са биопродукти и нямат почти никакви вредни съставки. И нали, пак могат да имат съставки, които успокояват, нали, ако има някакви възпаления по венци, по бузите, по езика, но няма да се усеща това силното парене, което е от листерина. Също има един въпрос. Да. Може ли да скажеш малко повече за каква е разликата между пастите с флуорид и без и всъщност защо е важно да се ползват едните или другите пасти? Ами всъщност пастата с флуорид е хубаво, особено при деца така до подрастващи. Така, в смисъл още от ранна възраст, тъй като те още като бебета си набавят от майката, ако кърме, да речем, да са на естествено хранене, си набавят, тъй като майката също допълнително може да си набавя флуор с храната. Но вече като по-големи деца е хубаво пастата, в смисъл има значение съдържанието, но като цяло след втората, даже по-скоро след третата година е хубаво пастата да е с флора. Преди това не е хубаво, защото те всъщност се набавят флор от майката, от всичките неща, хранителни неща, които всъщност попадат чрез кърменето или чрез адаптираното мляко. И всъщност вече около третата годинка аз казвам на повечето да минат на паста с флор. Защото даже има и флуорирано мляко, флуорирани таблетки, които също са като допълнение, като добавка, защото има деца, които всъщност имат нужда от флор. Флора е важен за да заздрави зъбите, да не развиват кариеси. Има деца, които се раждат с зъби, които всъщност имат елементи, които им липсват, които са им генетично и самия емайл е като тебеширен бял. Аз даже имах наскоро едно дете от София, което генетично се беше родило с липсваше една важна съставка, генетично така се е родило и самия емайл беше като тебеширен грапав и все още не беше чувствителен, но имаше едни отцветявания, които всъщност пречеха на това детето, беше на около 7 години. И децата в училище го базикаха и
не е окей за детето като цяло. А какво се прави в такава ситуация? Доста е трудно лечението, но флуорът присъства в това, нали, да се предпазят зъбите. Не, в случая при нея е по-различно, защото аз използвах продукт, който всъщност стимулира самия емайл, тъй като тя все още няма 14 години и той е в развитие и може да се възстанови с такива реминерализиращи пасти. Те са гелове, които аз направих една шина с смисъл по отпечатък от зъбите и в тази шина тя си слагаше от този гел. Mm-hmm. И вече аз се наблюдавам в момента, така част от оцветяванията взеха да падат. И този гел всъщност стимулира емайла, докато още е в развитие, да си възстанови нормалния вид. Защото той е нарушен и ако това нещо е, да речем, детето е примерно той вече възрастен човек на 20 или 25, това няма как да се случи. Този гел е специализиран за деца, които са още в развитие. Mm-hmm. Иначе въпросът, какъв беше въпросът, че малко се отклоних? За разликата между флуорените пасти и нефлуорените пасти, защото има и малко тук конспиративни теории. Аз това ще те питам за конспиративната теория. Че флуор по принцип ти действа на нервната система, тъй като хлорните, защото всичките от седма група съединения действат на нервната система. Не съм наясно с това. Нали, вкарването на флуор всъщност в устата, тъй като вините са директно свързани с мозъка, нали, пречи принцип на съня, или хората ги избягват, защото им пеше на съня, или разни такива подобни. Не, то по-скоро то си е към елементите, които са важни за структурата на емайла и както калция, фосфатите също. И флуора просто е важно да не се прекалява с него, затова децата преди 3 годишна възраст не е хубаво да прекалява, защото могат да развият заболяването флуороза. В смисъл обратния ефект на това, което имат. Стават едни жълто-кафеникави оцветявания по зъбите и много трудно се лекува после това нещо. Това става, ако се предозира с флуора, защото те първо си го набавят. Това става при деца, които имат дефицит до 3-та година, тогава може допълнително да се засили флуорното набавяне. А вече при възрастен човек паста с флуор според мен не би навредила, защото той вече зъбите са със завършен вид, много трудно може да развие флуороза, докато при децата, тъй като емайл още е податлив и ако прекалят в пастите има съдържание, на всяка паста се пише, нали, ППМ е всъщност съдържанието, някаква мерна единица. И е хубаво да се гледа, нали, като съдържание. Сега заболекарите по принцип са, нали, някои заболекари са за флуора, други са против. Още не се знае, нали, така, дали е полезно или не, но всъщност при децата има положителни, така, повечето неща са в положителна насока като ефекти. И предпазват като цяло от кариес. Те са едни от основните, нали, продукти, които са с флуорно съдържание, предпазват. Дори и води има с флуор, които са и прополис и много предпазват. Това е много интересно, защото ние това и обясняваме и със Стоян, всичко да се приема в движение. Виждаме постоянно как едно време нещо се е смятало за добро, последствие се изследва повече и се отрича. Така че ние винаги казваме нещата, които, нали, все още не сме сигурни и ние в тях, нали, че няма кой знае какви изследвания рязко за или рязко против, че винаги нещата могат да се променят, но ние, нали, говорим това, което днеска знаем. Да, и това, което днеска е информацията, с която разполагаме. Имаш някакви интересни истории с такива хора, които се плащат към... Всъщност едната група, както казах, са, нали, хора, които имат травма в детството, други са, които всъщност това, че те всъщност не са информирани и са чули от свои приятели или от хора, които... Това са може би 10 или 20% от хората, които ги е страх. Чули са от някой приятел, че го е заболяло или че нещо не е бил доволен от самия заболекар. И пак евентуално са изпитали някаква болка като възрастен човек. И това са всъщност хората, които аз целя, нали, да ги предърпам като свои пациенти, защото аз един вид в техните очи мога да излезна като техния герой, защото те всъщност никога не са изпитали някакъв ефект, резултат положителен от заболекарски кабинет. И по този начин аз всъщност искам да ми се доверя, да видя, че мога с тях да постигна наистина промяна, защото те никога не се виждали, никога не са се усмихвали. И били са затворени хора, защото притеснявало ги, че примерно имат някакъв развален зъб, страги от заболекари. Това, че те никога не са се усмихвали, както казах. Ти беше казал как като се започнал с тази професия си имал някаква интересна случка. То не точно е случка, но по-скоро винаги ми е било интересно поведението на хората в заболекарския кабинет.
Защото аз като малък, смисъл аз до ден днешен нямам нито един кариес в устата си. И винаги като ходех на зъболекар, много ме беше страх и си виках, нали, дано да съм последен, дано нещо да се случи, да не седна на стола. И винаги съм гледал различни хора, едни много ги е страх, много ги боли, сядат на стола, нали, викат и излизат коренно различни, усмихнати, облегчени. Има други пък, които обратния ефект, се оплачат някакви деца. И винаги това ми е било интересно поведението на хората, как, нали, този човек зъболекаря, нали, успява да повлияе на хората по такъв начин, че на момента веднага да изпитат облегчение. И това някакси ми е било интересно като дете и винаги, нали, съм си казал, нали, искам, нали, да изследвам това поведение, да съм на мястото на зъболекаря. И това си ми беше така като фикс идея още от малък и, нали, с това, че помагам на хората, винаги съм искал, нали, да помагам. И това е основната идея в видеята и като цяло в професията, нали, да сме в помощ на другите. Много сме щастливи в Мария Слаб, че имаме възможност да говорим с хора, които толкова много си обичат професията. Да. И всъщност дават всичко, за да могат да се развият. Че тази професия дава много, но и взима много, нали, от личното време и от всичко, защото е доста ангажираща професия, но пък когато видиш един щастлив човек, който е постигнал това, което търси нали, от мен в случая, и доста така удовлетвореност ми носи щастие, защото хората това търсят, нали, нещо, което им е било. Ти реално посяваш усмивките на хората. И да, връщам ги към положителното, защото много хора не се усмихват, не са свикнали да се усмихват. Аз не знам дали има професия, която ако си истински отдаден на нея, не ти взима от личното време и личното... Няма, то всъщност, да. Всъщност всяка професия така, но това е, че... Готвенето е, че си много отдаден, в смисъл това е много... Да, но това е, че индивидуалните професии, ти си шефа и ти можеш да решиш кога да имаш повече лично време, по-малко или обратното. И аз в момента с това се боря, нали, да отделям време и за семейството си за мен, но е трудно. Доста. Сигурност. То винаги говорим за това, че винаги си ангажиран с работа. Нали, винаги го търсим този баланс, така или иначе. Много ти благодарим за времето. И аз ви благодаря, че ме поканихте. И да дойдеш пак. Разбира се, с удоволствие. Чао, хубав ден ви пожелавам. Чао от мен.